антивирусен софтуер е сборното название на всички видове софтуерни приложения, предназначени за предпазване и отстраняване на компютърни вируси и други злонамерени програми при персоналните компютри. Тези вируси могат да бъдат главно няколко вида – троянски коне, черве и вируси. Задачата на антивирусния софтуер е да предпазва компютъра като постоянно следи файловете, които се изпълняват и отварят за възможни заплахи. Всяка антивирусна програма притежава различен алгоритъм на сканиране и практически е невъзможно да открие всички вируси, които заразяват даден компютър. Всяка програма е уникална и притежава различни възможности за защита. Една от известните антивирусни програми е Node32, която е създадена от словашката софтуерна компания ESET. В нея са включени два пакета антивирусен софтуер ESET Node32 антивирус и ESET Smart Security. Продуктите на ESET са предназначени за следните операционни системи: Microsoft Windows, Linux, Solaris, Windows Mobile, Mobile и други. Всички от продуктите на ESET Node32 антивирус и ESET Smart Security се предлагат два варианта за стандартна и бизнес употреба. В края на 2007 компанията ESET пуска на пазара иновативно решение за интернет сигурност, пряк наследник на Node32. ESET Smart Security включва защита от вируси, шпионски и рекламен софтуер, спам филтър и вградена защитна стена. ESET Node32 е обявен за най-добър антивирусен продукт за 2006 и 2007 година, един от претендентите за наградата през 2008.